Съвети в грижата за кожата, които като фармацевт няма да пазя в тайна и ще споделя с теб сега. Използвай слънцезащита с фактор SPF 50 всеки ден от годината, независимо от времето навън. Ако пропускаш тази стъпка, цялата грижа за кожата, която правиш, всичката козметика, която купуваш, отиват на вятъра. 80% от признаците на стареене, като бръчки, пигментации, неравен ден, загуба на еластичност, се предизвикват от слънцето. Както се сещаш, отпадат и припичането на плажа и солариумите. Използвай ретинол, ако не си бременна. А ако си или имаш чувствителна кожа, използвай бакучиол, негова по-нежна растителна алтернатива. Така ще стимулираш синтеза на колаген в кожата си. Започни, ако си на възраст над 25 години, защото кожата ти вече губи колаген. Ретинолът ще помогне с фините линии, бръчките, пигментациите и акнето. Започни на време и твоето бъдещо аз ще ти бъде благодарно за това. Дори ако си на възраст 50 или повече години, започни. Никога не е късно да изглеждаш по-добре. Използвай серум с витамин С сутрин. Той озарява кожата ти, намалява пигментациите и стимулира синтеза на колаген в кожата. Освен това подсилва и действието на твоята слънцезащита и защитава кожата ти от свободни радикали и оксидативен стрес, които причиняват стареене. Най-важното за това как ще изглежда кожата ти е начинът, по който живееш. Външните и вътрешните фактори променят генетичните заложби на твоята кожа. Храни се балансирано. Не яж захар. Не пуши. Не пи алкохол или поне се опитай да ограничиш тези вредни навици. Опитай се също да ограничиш и стреса, защото и той съсипва нашата кожа. Физическата активност също е изключително важна за поддържане на синтеза на колаген в кожата. Прави кардио или силови упражнения, каквото ти харесва. Грижата за кожата не трябва да бъде 15-стъпкова рутина. Ако спазваш тези най-важни няколко съвета, кожата ти ще изглежда добре на всяка възраст. За още полезни съвети за грижа за кожата ме последвай.